Праистория из Тракия. От зората на човечеството. Известно е, че в Тракия още преди неолита се заселват хора. Преди около 10 000 години, подгонени от климатичните промени, първите земеделци от Близкия изток пристигат на Балканския полуостров. Попадайки на тези огромни залесени пространства, изобилстващи от реки, те откриват идеалното място за земеделие и скотовъдство. Хората от онази епоха вече са се прехранвали с растения и с животни, които сами са отглеждали, обработвали са глината с грънчарско колело и са живеели уседнало в примитивни жилища, групирани в малки селища. Музеят "Неолитни жилища" в Стара Загора подробно разказва за това. В него са изложени 2 жилища от новокаменната епоха, заедно с техния пълен инвентар. Запазени са пещи за хляб, ръчни мелници за зърно, множество керамични съдове, някои от които говорят за религиозни култове. Жилищата са най-добре запазени и с най-богат инвентар в Европа, а музеят е включен в 100 национални туристически обекта. През 5-то хилядолетие преди Христа древните хора се научават да добиват и обработват металите мед и злато. Мъжете с оръжия, направени от метал, защитавали рода от нашественици, а медните оръдия на труда били отлични за обработване на земята. Отново в Стара Загора са открити и най-старите медни рудници в Европа. Благодарение на тях континентът влиза в халколита. Изделия, направени от метала, добит в старозагорските рудници, се разпространяват из цяла Европа. Селището край днешното село Караново е обитавано над 10 века. То е европейският стратиграфски еталон. Карановската селищна могила е била огромно праисторическо селище от средата на 6-то до 2-то хилядолетие преди Христа. Разграничени са 7 стратиграфски пласта, а откритите керамични съдове и монети карат археолозите да предположат, че на това място е съществувала вила на аристократ или пътна станция. Тук се е намирала и най-голямата европейска къща от ранната бронзова епоха. Състояла се от 3 помещения с обща площ от 216 квадратни метра. В Регионалния исторически музей в Стара Загора е изложена постоянна експозиция "Праистория". Битът на праисторическите хора е показан с множество любопитни предмети – керамика, костни фигури, украшения, ритуални поти и рисунки-възстановки. Керамичен съд лале, рисуван с бяла боя. Мраморна антропоморфна фигурка. Уникално изкуство на една древна цивилизация. Хилядолетия е трябвало да минат в развитие на умения, стопанство и духовност, за да се оформи цивилизация в тракийската низина. Откриването на грънчарското колело, на медта и златото са били огромни скокове в развитието на древните хора. А на нас ни трябва само ден, за да открием това богатство, съхранено в музеите.